И зрители в Box YouTube. Аз съм Експерт Клон и това е нова поредица на FIFA 13. Кариера мод с Челси. Тук ще има мачове, ще правя мачове, които няма да дам пауза на тем подобни глупости при атаки, при защити, при корнери, при доспи, при други работи. Просто ще гледам един матч цяло. Ще го гледате. Така, кажете просто кой да взема. Аз съм си нарочил един Лейтнер от Борусия Дортмунд. Само ви намеря къде беше. Ето Хисус Навас. Но не е този от Кристиан Ледезма, Томас Рамален. Андре Шурле. Него ще го запиша като ще го и нека са такива по-така млади, към 20-те до 25 години нека са. Но не мога да го намеря направо, ще го потърся в Борусия Дортмунд. Така, просто ще напиша Ле. И той ще ми се намери то. Но не е така странно. Не сега ще го намеря, но аз искам да Борусия да потаскам от всичките. Защо е Дракслер, Юлиан Дракслер, и него ще го запиша. И това е чудесно момче, сигурно. Ето го, Морец Лейтър, чудесен, само на 19 години. Николай Мюлер, Хейнс Мюлер, Джеймс Хигър, Бенджамин Кохлер, старичък е, но Бастиан Мюлер. Така. Добре ви бокс. Може да ви може да дава такива така съвети кой ще купа или кой не. Ето сега тук Хуан Мата. Ще си чакат от Интер. Хуан Мата няма да го дам. Да го дам. Ще бъде от недостиг на пари и ще бъде в отчаян опит, за да го дам. Хунтелър е вече в Ливерпул и в Шалке на двете. Хумос. Това ще бъде доста хубави мачове срещу виждате Фред Касаев. Доста хубави футболисти.
И добре, това беше V-Box. До другият матч. До другото. Все още ще купуваме още футболисти и ще правиме съставът. Няма как. Добре. Довиждане.